Здравейте, приятели! Аз съм Ванчела, започва Zoom. Този месец предаването за клубна музика на радио The Voice of Underground, празнува първата си година ефир. По този случай се състоя парти с 5 родни диджеи, които представиха своите проекти. В този репортаж ще ви запозная с Роланд. Наскоро той записа парче с Ралф М от емблематичната хип-хоп банда Funk Dubious. Нека разберем подробности от Роланд, а тази неделя в предаването The Voice of Underground по радио The Voice ще чуем сета, който той представи на партито по случай рождения ден. След рождения ден на The Voice of Underground, това е един от диджеите, които ни радва със страхотна музика. Роланд, познат на много от вас вече. Роланд, какво ни е приготвил тази вечер, на която толкова много танцувахме и се забавлявахме? Беше доста разнообразен сет. Пусках всякакви неща, не само хип-хоп, което предимно пускам. Пуснах фънкове, соул, трип-хопове. Почнах от 68, стигнах до 128. Както виждате, нещата продължават все по-бързо и по-бързо. Общото пускам нещата точно, които иска да пусна, така че да бъде разнообразно и да не е строго профилирано. Разкажи ми повече какво се случи, как стана така, че ти работи с Funk Dubious и какво да очакваме? Всъщност цялото нещо беше, че Ралф М беше в София. Той след концерта беше решил да остане седмица-две, остана 2 месеца. Прекара доста време в моето студио, където записа скречове за един ремикс, който в момента правя с треч от Naughty by Nature и едно ново куче от Нью Йорк, Husk Kingpin. Прочет се казва Band Bones, скоро ще го чуете. Кога ще бъдат издадени тези неща? Кога наистина ще се направи някаква премиера? Говорили сте, обсъждали сте нещо с тях? Все още мислим в какъв формат ще го издадем, дали ще бъде на винил, което най-много искаме да направим. Добре, ти правиш много неща с разни доста сериозни фигури от хип-хоп средите. Как се получава тази симбиоза, че се случват тези неща? Как се виждаш с тях? Случайно или така те те намират или ти тях? Хем случайно, хем аз търся контакт с днешно време с Фейсбук, е по-лесно. Всичко започва от един ремикс за Husk Kingpin, след което с него се заговорихме и започваме да правим ремикса с Stretch, Band Bones, където Ралф М от Funk Dubious записа скречове. И сега следващото нещо, което почти готово е ремикс, който ще излезе вече официално в iTunes на новия сингъл на Места Ace, The Formula, пак скречове от Ралф М, ще чуете. С кой си мечтаеш да работиш още последно? Списъкът е ужасно дълъг. Не знам откъде почна. Повечето Dilated, Evidence, много е дълъг списък.